Гризли Ленингин, сентябрь 20.00 ВТВ Канеди. Промоциите в Lidl продължават! От 28 април до 1 май купи свинско месо за готвене 600 грама само за 3,49 или италиански ориз 1 килограм само за 1,79 лв. Lidl, заслужава си! С Сигнал White Now имаш по-бели зъби още след първото измиване. Защо да чакаш? Сигнал White Now – единствената паста за зъби, която мигновено прави усмивката ви по-бяла. Две хрупкави бисквитки, вкусен карамел и топящ се шоколад. Twix. Пауза по твой вкус. Хепатит. Не усещаш кой те заразява. Вакцинирай се. Twinrix – комбинираната ваксина срещу хепатит А и Б. Дозите се прилагат по схема. Лекарствен продукт по лекарско предписание за лица над 16 години. Преди употреба се консултирайте с вашия лекар. При кашлица и болки в гърлото, Доктор Мом. Билкови таблетки с 7 вкуса на специална цена от 3,99. Гризли Ленингин, сентябрь 20.00 ВТВ Канеди.